А вие сте? Иска ли питане, господин Трифонов? Искам смешно, забавно, по възможност много ентертеймент. Гледайте какво ви чака сега тая вечер. Давай сега. Здравейте, уважаеми зрители, Чакай, обикновени здравей, граждани. това са пълнежи, глупости. Нали трябва да се обърне? И що трябва да казва всеки път здравейте, аз съм еди си кой? Защото човека е доктор и той има уважение към хората. А ти какво се намесваш, нали си каза думата? Разкарай си. Добре, искате ли да ви кажа добър вечер? Айде, давай сега. Ето, да, ето. Айде, нататък. Добър вечер! Стига, бе! Значи, като гледам господин Трифонов и вие така сте сред потенциалните ми клиенти. В какъв план? Ами, ще ви намалявам дължината на пениса. Аз не знам дали имам такава потребност. Вие сте пластичен хирург. Точно така. Да, разкажете за вашия бит. Разбира се. Аз съм ценителят на малките увиснали бюстове и големите двойни гуши. Браво, браво. Значи не обичам да се хваля, но винаги щом хвана скалпел, господин Трифонов, и правя невероятни неща. Дори самият Хорст Фукс, оня с ножовете от телешопа, идва да се учи от мене, разбирате ли? Спомням си и първото си интервю за работа в пластична клиника на времето. Още като прочете автобиографията ми, главният хирург ми вика: страхотно си ви, одобрен сте. Защото съм завършил с отличие и медицински университет, и попитах го аз. А той ми вика: не бе, много по-ценно е това, че си завършил с 4 шивашкия техникум. И като стана въпрос за онова време, онзи ден си говорих... Добър старт. Аз се уча от най-големите. Продължавай да видим какво ще стане. Значи, онзи ден си говорих с един приятел, с когото заедно ходехме на военни комисии. Той ми вика: добре бе, Ненчев, как успя да отървеш казармата? Викам: много просто, дюстабан. Така е, как от 2 комисии беше съвсем годен, а на 3-та дюстабан? Аз му казвам: ми кой за каквото учил, направих си го временно. Наскоро при мен дойде онова футболистче... Да. Смешно. Ако искате, заповядайте. Не, давайте. Да ви разкажа за това футболистче Чавдар Янков. Вика ми: доктор Ненчев, може ли да ми намалите ушите? Ми човека просто е с по-голяма ушна мида. Нали? Защо ме гледате мен? Защото казахте... И какво стана? И така прегледах го внимателно и казах: виж, по-добре да не ги пипаме, само благодарение на тях пазиш равновесие. Така или иначе. Като стана въпрос за работа, вчера се видях с шефа на една конкурентна клиника и го питам: твоите хирурзи грешат ли? Така много рядко, защото им реже от заплатите. Аз му казвам: моите момчета пък никога не грешат, защото им реже от инструментите. Нали имахте песен, господин Ненчев? Да, имам. Пристъпете към песента. Сигурно ли, че искате да я чуете? Абсолютно, аз съм уверен в себе си. В решенията, които взимам. Искам да ви представя моята песен. На оптимизъм. Искам да ви представя новата си песен. Браво, бе! Дай! Която се казва Tuning Style! Браво! Слагам ръкавици, почвам, те на чисто сменям, ти отпред фасадата. Много си ме мива, тръгваш, си щастлива, тунинг, прави с една ръка. И сега ще станеш фърст, с перфектен бюст, с мерки на модел. Аз зная как да бъда влак, с скалпела дебел. Мене няма част на праста, кълцаме и режем. И ако не ти е ясно, много съм нежен. С мене няма част на праста, ще те тонинговам. Силиконче вляво, вдясно и си готова. Носиш ми брошура, искаш процедура точно, тук е мястото за теб. Млада или стара като те набарам после, ще поискаш още 2. И сега ще станеш фърст, с перфектен бюст, с мерки на
готова. Мене няма часта проста, късаме и режем. И ако